тъй като през този период преходен между студената и топлата част на годината, изведнъж и деня ни, светлата му част се удължи. Промяната на часовника допринесе за това. Това означава и една хормонална регулация, която е по-различна от тази през студения период на годината. Тоест сега мелатонина, който се нарича още хормон на съня, отстъпва място на серотонина, един друг хормон, медиатор, невромедиатор, който отговаря за щастието, за доброто настроение. Обаче, докато има тази промяна, ние се намираме леко в един преходен период, като физиологичен статус. Нагласяме своя биологичен часовник и нашите биоритми, така наречени циркадни ритми, защото човек е подчинен на своя биологичен часовник.